That's the symbol. And the opera? I adore the opera. So, we could do a test right away. There's no time to lose. Everyone is against us. We have to give it a try before they shut us down. Hey man, don't talk to my girl, yeah? Go feed your cows. Какво? Village boy. This is ridiculous! I don't want to spend my summer in this village. What do you mean? We're staying only for 2 weeks. Ha! Change of plans. Ma chérie, if your sister was as wonderful as this wine, I wouldn't be forced to leave. Au revoir. Искам да се обадя на нашите. Сигурно се притесняват. И какво ще им кажеш? Че са ме задържали неправомерно. Аха. А не е ли по-добре да им кажеш, че си надурсал момиче и си го отвлякал, а? Твоето приятелче бая издържа. На кое? Ще видиш. Това беше. Май приключих. Трябва да го закарате до спешното, защото май му щупих нещо. За разлика от твоя приятел, който е на 17 години, ти ще бъдеш съден като пълнолетно лице. Може да се размине с условна присъда, обаче преди това ще трябва да повисиш в следствения арест и изобщо няма ти хубаво. Знам къде да ги намерите. Ако ме изпразараш нещо, ще събираш зъбките с чупени пръсти. Представи ли се го? I want you to see. You can't stand the sight of me. Eric, no, please. Yeah, I'll go. I'll become a phantom. Eric. I'll meet you at the opera.